излезам пак, аз има, има много бас. Правя, правя го за вас и се кефя. Ти си гаден пер, аз ходи си у вас. Здравейте всички от YouTube, аз съм Дайвер Сено и Кей Бизи. Това е Far Cry Multiplayer, Far Cry 2 Multiplayer. Видях, че има много гласове, значи... Опа, това го сгазяме. Добре, сгазихме го. Обих някой с газане такава количка. О, жалко. Добре, попаде. Окей, има ли хубаво оръжие това? Не мога да взема. А не, не мога да взема. Та, много от вас гласуваха, значи гласуваха за... Повече хора гласуваха за Mass Effect и за Far Cry. Само, че не разбрах за хора, за кой Far Cry гласувате, 2 или 3, защото... предполагам, че за 3 ще гласували. Обаче... пробвах да снимам на Far Cry 3, ще имам проблем, в смисъл... абсолютен лак става, т.е. въобще не с 10 фрейма, ако искате да гледате клипове, с удоволствие ги снимам. Просто не си заслужава според мен. Толкова са... просто много ми цепи и ще трябва да си апгрейдна компа. Рам паметта ми е всъщност малко, така че... другото си окей всъщност. И може би и процесора също трябва да сложи 4 ядра вече, но... горе-долу това е, нали, проблема и затова на Far Cry, за съжаление, няма да мога да снимам. На двойката мога да снимам синглплеер, мултиплеер, каквото поискате. А също и на Mass Effect. Mass Effect беше втора по гласуване, затова се още я оставам като вариант, защото наистина е много добра играта. Така че напишете в коментарите какво искате да снимам от тези игри. Ще ми се бъдна мишка, супер. Защо нямам гранатомет, бъд? А да не съм се приятел. Да, тук се предавам, защото няма смисъл. Чакаме. Някой ни такова. Добре, сега би трябва вече да имаме калашник и супер якото оръжие. Окей. Okay. Ето ни вече имаме калашник. Та, играта е много яка. Както казах, това ми е една от любимите игри. И 5 минути! Тихо бе. Ме, смисъл, кефи ме играта, защото... не знам, яка е. И мултиплеера, и историята, и всичко. Може би, както съм казвал и преди, това са най-добрите пари, които съм дал някога за игра. Така че, да. Най-добре похарчени тук скоро, да? Е, това му обинал тъпъс, как го сгазвам. Окей. Тук започна да се хранят. Тук много се хранят, между другото, в Far Cry. Това си е така... ежедневие да се хранят някакви пичаги на 5-6 години. Не, бам, с принцип повече хора, които играят в Far Cry, не са някакви малки, защото... защото мултиплеер, доколкото знам, май не мога да се играе с кракната. Айде тук сега... малко... се правя на жалкара, но не знам, също не съм... няма идея дали може да се играе с... с некупена, но... предполагам, че може да има вариант, но в момента аз играя в сервер, който не може да се играе. Така че тук, аз всеки, който играе в този сервер, си е купил играта и не ми се вярва някакви пичове на по 10 години да си я взели. Така че това е якото на Far Cry. Взехме един диамант, това кепче за диамант мога. Убихме го това. Ай, убихаме много тъпо. С гранатомет. Еми, дано ви харесал клипчето, пишете също колко фрага са. Просто 3 фрага. Имам 3 фрага. Не, да. Така че, пишете на какво искате да снимам, на Far Cry 2 или на Mass Effect 2 или 3. Mass Effect няма значение, който аз ще си избера. Така че пишете, надявам се да пишете на масата. Да, чао.